Няма ги. Че? Някакъв отстрани ма спами, Да, бе. виждам го, виждам. На 10 кръст съм. Дед. Ръшкат ма. Бокс е, бокс. О, дед, двама са. Единият дед. Трак. До мене. Бокс е, бокс. Избягай. Е, бокс. Дед. Зад тебе, Алекс. Дед са двама да знаете. И тук е последния. Браво, бе. Е, така те искам. Ме спри се. Ей, Ой. Мисля, как го правим? Брате, взимаме. Айде, почиваш, мишка. Не, бе. Какво стана се взех C4-ката, бе? Не мога да взимаш C4. Ай. Ама, А, ти рече с нас лева? да. Тичам. Той един е коя Тръгай, помпа му изразах, брат. Право в първи клас го вратнах. Брате, тия двамата ги направи братчите спорт. Брат, ти оня ръшка ма, само се обръщам. Право му бия къде ме тока, къде? Един се засилва да ми влиза в бокса и викам, чай да отворя. И той направо скача на папата към 160. То да и при мен беше така, ти какво си мислиш? Засили се с пъна на пап. Може да се хенеш от машината за 100 колко. Сега голодаш си бе, аз имам 5 бига имам. Ме е това. Не ме леш. Тихо, вик. О, Няма нямам да не чуе това. спок. Ма Нямаме тук това. машина. Е, точно тук машина. Имаш и да, ама къде? Е, тука. Еми, Ай, ходим за тук е. бота, Не го Само и убих. тук е. Дайте две ракети, няма. Имам. Имам, да. Четири. Ела. Четири. Не, две ми трябват само две ми трябват. Еми, За. И добре, къде избяга това, бе, брат? Еба си сада. Айде, идваме. Аз съм готов да ги спамам. Аз съм афъка малко. О. Ме това няма. Ма мотор има. Оп, шилд брейкър има, че е малко. Малко Взеха ли? шилд. Не. А, не са. То сега се активираме. Айде, момчета. Има ли 1000 голд от машината? Ограбихме машината, апап. Отказа машина. Убихте ли ги? Не, бих ги. Айде, кюпа. Не ми вземе птичета, моля. Няма. Да не се кам Радослав Бекяров. Защо всички сте имали лаги? Ами се цъка за трайфова. Дай се смута ръката. Аз го махвам това между Ала самата леш. Апап, гледай малко. Вино ми моля да фасираш мотора. Добре, ще играя без минута, ще играя 2 сока и геймтайм. Който О, форсира бъгна си, бъгна мотора си го признам. Бъгна си. Кой може да форсира мотора? Я ми покажете. Моите ли мишки? Това мотора Аз ще не го... знам как се прави, аз тук ми кара Енди мотор. Ами, слабнаха ма. О, О, бигна. дигнаха се. Аре, бе. Трима. 29, Ау. които са двама. Ами аз това нямам. Ма аз имам едно. Аз имам мотор. Аз имам мотор. А знаете ли кой е? Аз знам кой имаш много добре, ама. 80, Нашия съби няма с кому му помогна. Джиджи. Раде, къде си, бе, дечник? дед. Мале, къде е така? Трак един, бе. Идвам. Те са... Бе, къде е? Там влиза. Вътре в това е. Това мога с неговото инфо. Те са ми чупта. Един е там. Другия ли ти? Те. Оле. Добре. Има Оле, някой къде тук, това? май, бе? Тук е някой. Тук няма никой И аз. повече. Те са ма. Има. Ма, 60? Сам е то, май. Сам е, да. Аз имам само Ма, тъсъчки, чарч. няма нищо друго. Яша бе, аз не. Бокс. Майко мила. Двама са, значи. 30 На мен има трак, един, Раде, внимавай. 30 трака. Вика майко. Има още един тук. Това е моят ферал. Липна. Те си я съм бой. Ма площ. Къде е този картоф? При мен, бокс. Дарче има. Аз ще Оп. го взема.
Опи. Или няма да го взема. Ако са две пикс, дай Имат ми. капсула, Капсула, бързо. Спри с този мотор, ман. Рая, до 0 кила спок. Къде имаме това с Аз какво? не съм видял, че Скоро е идвам. ръчета. Пред мен. 180. Ако биеш без 0 килове, какво ще ти даде? Един голям чеп. Ама... Вешки или? Моля ти. Ми нямаме това. Побързата. То. 30. Това пари на си ръката. Къде? Дама при мене. Удариха ма много ган. Надея скръсвам. Има трамп. Отвориха капсула. Килвам с аз. Да ви тихо! Гръмна. Какво става, брат? Ще някакъв моля. При мене с базука, моля те. Тука, двама са. Вътре бокса. Тука, Раде. 113. На той, на той. Дед. Не бе, Ева, не случва ми. Алекс, много отраменва. Тука. Дай, чупи. Се не показах Дай пак, Раде. Няма вече свърши. Лети. Как Оле, то свърши бокс. това? Не си Бокс. нелегален мръв. Бяга. Не може да си това. Къде ще отидеш, бе, мамка ти? Пампата те Колко топи. сока има? Пампата топи. Къде ми е мотора? Има ли шилд? Дайте ракети. Един Е, бик тук има. има. Ето ти 12. Дядката. Ето раде. Ето 12 Новия ракети. TikTok оф. Да съм фани мол. Рая, ето споко 0 кила. Морът съм оки. You are not family friendly. Рая, вземи Why not ракетите, бе. family friendly? Дядо ти беше ли фемили, бре? Дядо ми имаш ли мотора? Айде, качвай се, искам с това. Сега за какво слушай? Това му е, дали не ги разкъсам? Е остров, бе. Това е, брачет. Това е 38. Слушам ми, Батериите. брачет. Ето батериите. До един му са на лошо спок. Идете, ма. На мен хора. Биха са на острова, 3 отбора. Идваме. 70, Сам 50 си. крак. То и аз съм на малко. Че аз запомня къде ми е мотора. Тука слизаме. Кракнати на едно. До тебе, Ясно. до тебе, обре. Да, видял, свърб. Горе 30. минус 100. White, Минус white. 101 червен. 10 лайт. Червеничко. Кой умря? Не, чакай, лайт. Ой, не. И аз. Остана. Ете, слизам, имам 10 чета, боля. Раде, купи. Не. Не ми е дитна. Отзад. Трябва някой да държи да... Ето, Раде, не. Дигай, бе, дигай, че съм безполезен. бе. Аз имам сок. Тирима са да знаете. 100! Де! Как Айде, умря го? Как не са- умря? Не са 4 вече, а пап. На мен? Иди, Да, снайпнаха там. Как Нямам го какво да прехазва? едисна, като не е мой. То му е. Райто един кил не мога да пани траша. И Аз давай виж къде съм. Как умря го? Ява дигай, бе, лес. Раде, май. Иде пират смират. Деба е безполезна, деба. Аз бях тук деба. най-отзад, нищо не съм правил на джива. Представи си. Абе, тук ние нокнахме един, да убихте ли го? снайпер има, задни. Раде, ти ще човека. Нямам място. Ой, къде вляза го? Как А няма пап, снайпер? качвам се горе. Качваме се горе, а пап. Давайте горе, давай. Няма никой. 26, по въздуха, дед. Дай, 30. Оле, Не. деска. Оттам от някъде, от намайка си... Тука.
От краста Де, стреля, бе, де, де, бе, де, той де. там, ама Е, не. падам, Браво, браво, падам, браво. Е, там бегат. За малко. Дай. При мене, на носа. Идем, Алекс. Саран плаче. Идем, Алекс, дръж. Малко поизползвай. Вече съм... Кой, бе? Избягай спалко. Може един? Ето го. Огни. 30, 60, Стигмайте на огни. Бокса ми. Ма що всички бягаха? Иде един. Един на хай. 54 уайт. Кой е накрая? Аз съм накрая. 60. Той е седе на хая. Асен не е края, не, Асен не е накрая. Аз ще прихитря. Брат, някакъв маслами от Някой красна. ма снайпна от 230 метра. Брат, ето нема. Не спря да пилка. А, брат, 230 метра ма снайпна от движение, ама. Дай, Коста, попне, те сме на тебе. Само с най-добрите бият. А, метки. Тихо. Аре, спри да пилка, же обрати за малко поне. Е, там някой носи там. Ой, иде с кръв е този с снайпера. бе. Не сещам. Ма те всички бяха, това не разбирам. Много викате, брат. Брат, какво си мислиш, че не викам нарочно? бе? Ама няма смисъл, защото не мога да разбера на кой ма човек, брат. Като говорите. Важно, той До ще мене да ми разбира. стрелят. До мен ми стрелят. Идем. Или ти някакъв Ама нищо въз... не прави. Оли, снайпнаха му. На но този, на но. Има ли шут някой? 60. Геймтайм, ела. Аз... Алекс, ела за геймтайм. Добре, бе. Къде си? Раде, как е? Раде, пътса, че един път пати. И ти пати един път. Цяло. Ама... Има да серийки. Има ли геймтайм, Раде? Има. Няма. На Радите дали има? Две пици има още. Много. Геймтайм. Ето слагам. Проблеми? Има две пици. Те са къде тука до мен. си- Да слагам Аз ги геймтайм, почвам. нали? Не, дей. Не, не, слагай. На едно. Поне да имаш 36 лайт буша. Ела, Раде, те ела. гъбните са много слаби, бе. Хилвам се. Буша, Раде, Снайпери спорт буша, го нямаше ракети, бе. Имам, Давай, имам. Раде, отивай, леч. Много слай там, много Може да слаб. иде там, да. Хайде, бързо. Те не може да строите да играят зърби от... Много ми стана интересно. Малко посадна да се. Но това е Много вярно. снайптър. Сега ти... Отзади тебе. В крастава, педали. При мене. Трябва той да си набера. Кой е игра? Аз съм на малко. Имам сурф. Ето тук един при мене. 30-60, 10 кръв. 10 кръв е. 10 кръв е. Не, да 30-60, Абе, спомняш ли го циганен. на коктейл, брат? 60-33 лайт, колко кръв да е? Толкова ми говори. Отпреди. За кого бяга гола? съм гений. 100. Едно съм. На 8 кръв Къде съм, си, бе? помощ ми трябва много. Ела, къде си? Къде си? Всички питат. Идвам, ети сур. Раде, като имаш ракети, що не ги спамиш, бе, брат. Брат, ти мога ли си виж, че от краста мога да хилвам ли са, да стрелям ли, какво да правя? Дайте ми согла. Дай ракети. На, хуйчо. На, бе. Всички Ара, Дайте да си. ракети. Дайте пици някакви за кил нещо. Брат, имам една пица. На, да знаеш кой си. Ела, те гъбим тията са много Аз си слаби. материал нямам. Материал, ето. Аз имам фул. Ето го, отпреди гледала. 60. Тук при мене значи 6 лайк. Оле. О, брат, 3 пъти да си окрем си. Добре, музика. Оле, проблеми, момчета. Шут ми трябва. Де са Шут? отпреди? Пак шилд, ето. Оле, 10 кръв. 30 кръв, 10. Крав. Единия на 10. Е, 48 лайк с 20. Верба убил се. Той е мога. То не можа да лет. Предятката лет. Трепи го, ще бъва мишка. Пускай се, сака спамът. Дайте ми лайт хил, бе. Аре, бе, Е, мишка. какъв white hill? Кой ма сваля, бе? Черен Е, само хюмис. изпомня. Уле! Може ли мацу? Нова мацу. Ето, Ето, дръж ето. някакъв филм. Любут ли си?
Дайте ми шилд, моля ви се. Раде, брат. Раде. Вземи там, отзад имаш... Ето, Гледам си доста стрима, гледаш ме. Мините. Мините, Ето. нямам. Двата стрима не гледаш ме, гледаш. Раде, спълни там, а не. Абе, не виж го къде е бегал. Го правих Ба повече. хилвам се бе, деба баща Ма мама. дай на мен, малеш. Лайт хил ми трябва. Майтап няма, дай Дай за... ми... И там имаш ли... В храста! Миньор ли си? В храста! Да, едно. Миньор, какво беше? А? Как си дед бе? Не бе. Носом. Не бе, не дей така. Не давам аз. Я Дама са при мене, дама. Много на Алекс, малко. пак. Ма то от Перник или от Плевен? Алекс, тръгвам. От плевен на Стрей, ретар. стрей. Не спири! 65. Не спири, моля. Не съм миньор. Не, не, не. Бехте го, Алекс. Спокойно, спокойно. Взимай хил. Чакайте, моля. Добре. Изчакайте. Отзад има хора на зоната, ще летят. Лети. Къде е? Не го виждам. Не знам. На мен? Тук. В храста. Ето тук. В храста, в храста. Да нафъриш. Вижте Дед, къде е дед, маркера, моля ви се. дед, Тук, дед. тук. Де. 30. Someone help to me, please. Излиза. Абе, Сигурно. теб дай Крак, дей. крак, крак. Трима са, как? Трима. Ради, Дай, какво правиш, бе? Алекс, дай да ги убием. На мен? Оле. Слагам сопка. Ради, какво се объркал, Боб? Бегай, бе, леш! Бегай! Брат, какво се случи тук пак? Това е моите. Дед. О, педал, шут ми всичко и моди. Бягай да не умирам. Ради, ти ми попречи да избягам, бе, Един леш. бягам. 30. Басука. Е там. Нямам. Той ради, той е дед. Кой базука? Влизай. Ай, помощ! Ай! Тука. Оле, зоната. Кой имаше да прави? Ари, бе! Майко му. Ради, гледаш ли му? Измини да посветно тичам. О, кой имам? 37, Кой имам? 37. Ай! Ей, този на едно. На едно. Ради, какво правим сега? Авария. Какъв мър... Дай! О, тук да имаше няма всичко, как да вляза. всичко. Тук, при мене. Тука на мен човек. Крак. И аз. То отгоре ме удари един път и умре. Алекс, ела на мен. Къде си? Ела тука. Какво? Ела долу, на камък. Не, то... Пъртилци Тук имам дама. Ела на мен, можеш. Мисля, Не че си не. фъни, гай, брат. Само имам... Ти се отгоре на хая. Ти безвикаш ли? Имаш ли ми даш материал и Не, някакъв аз биг нямам. шот нещо? Аз нямам. Едно ще ви кажа. FF. Трябва да може да му хора. Няма. Мините имаш ли нещо? Не, нямам нищо. Не, че чокола семка. Не. Имам най-малко. Оле. Я съм ще тича Не, за... какво са? Аз го убивам Верно този. съм, Алекс. Разбира се, усети как казах. Много Да, ти да, трябва да. помощ, Алекс. Много ти трябва. То? Алекс се спамят. Аз бейта малко наше. Дигат. Брат, бейта малко наше. Браво. Алекс, много ти трябва помощ. Долу, Чакай, Алекс. умирам аз от бомби. От ради. Не. Оле. Имаш мац. Много Мък. ми трябва помощ, Алекс. Умирам от бомба. Вземай. Съм фъни в Добре, момента. вече съм добре. Оле. Айде. Имаш ли? Грешен клип. Ръгата. Да ни пред дядката ни отиде горки. Нищо не виждам. Кая, ваш? Не, наш още. Какво Оле, става? оле, Какво вече е става? ваш. Чакай. Заради вейпо, брат, ще трябва да чуя. Добре. Айде. Алекс, Заради помощ. вейпо, утре ще Тя трябва да зоната. чуя. Заху. Не. Заради вейпа. Не съм ще дед, трябва не съм дед. Викам добре. Материали искам. Аз чуя това, ама. Пак нямаш материал. Има 50. 50 мат. Бил ми трябва, Алекс, имаш. Ей! Ай. Ай, карамба. 50. Мамо. Ай. Защо не убия? Ай. Не това. Защо не умрем? Не това. 100. Това си векера.
Тук се моля, дай нещо, дай нещо. Нямам, Няма нищо. Нищо, давам ти. Дай материал, имаш. Материал. Няма. Няма Нямам, много бързо. нямам. Нула съм. Айде, дядката. 3, 2, Ой! Ой! не. Какво стана? Имам мац. Имам фул мац, ето. Давам ти. Пуска. Айва, Мишка. Браво. Браво, Пизде, Мишка. парила, не па майка му, виж го, бе. Виж го, бе. Виж го, Моите да бе. ги бутна от всичките скоро. Виж го, моля. Браво. Като парцо беше не се. Момчета, искам да видите General, моля се. Виж си го.